Здравейте на всички! Започвам семинара съвсем официално. И така. Какво, за какво ще говоря и как ще протече семинара? Значи, ще говорим, както казах в групата, за това какво е абсолюта. Ще се опитам да ви го обясня по най-човешкият, по моят си начин, както аз го виждам, както съм го усетила и съм го видяла и съм го разбрала. След това ще ви дам, ако искате, ако имаме време и ако се случи така, че всичко да върви нормално, ще ви дам възможност, ако искате да ме питате, да ми задавате въпроси. Ще ви помоля за въпросите, да ми задавате въпроси, които са във връзка с абсолюта, във връзка с темата, да не са много отплеснати, за да не стане отплесната темата, защото аз ще записвам целият този семинар. Надявам се да стане запис. И така, започвам. Първо ще започна с предупреждението, че абсолюта не може да се опише от никой с никакви думи напълно. Не може да бъде обхванат. И ще ви кажа и защо. Изключвам микрофона на Ади. Адинка, изключих ти микрофона. Така, защо не може да се обясни с думи абсолюта? Също ще кажа. Ще се разбере от само себе си даже. Няма нужда и специално да го споменавам. И така. Това, което виждам и ми прави впечатление, че хора, които се опитват да бъдат будители, да будят хората от заспалостта им, така обясняват нещата с думи, които са високопарни, така ще го кажа, които са мистериозни, мистични. Така обясняват абсолюта, че хората, които ги слушат, се отдалечават още повече от него. Разбират по някакъв начин когнитивно, може би, какво е абсолюта, но не могат да осъзнаят, което е всъщност целта, да осъзнаеш какво е абсолюта, а не само да го разбереш когнитивно, да го разбереш логически, да направиш връзката. Откъде идват знанията ми? На тези, които не ме познават и не са ми гледали и видеята, аз имам много семинари, говорила съм за тези неща. Освен литература, книги и така нататък, които съм изчела, от 2016 година ми се случи за пръв път да влезна в този абсолют, да влезна в това необятно пространство и да усетя какво е, какво съм аз. Обяснявала съм го, имам две видеа, в едното от тях точно това съм обяснила. Влизам в това пространство с една вибрация в главата, с шум в главата се появява и знам и ставам, аз се превръщам в този абсолют. Аз съм този абсолют. От там, от тези ми влизания, от тогава, получавам информация, която е и в картини, ясни цветни картини, не са някакви, които аз се опитвам да си представя, ясни цветни картини и директно знание, както го наричат. Сякаш в клетките ми влиза знание с яснотата, че това е абсолютната истина. И тези знания, които ми влизат като в клетките и знам, че са истина, съм ги свързала в тези години, в които се пробуждам до сега, съзнанията на други пробудени, съзнанията на
учени като Доналд Хофман, за който съм ви говорила, Бернардо Каструб и други, които изследват съзнанието, което сме, свързвам, правя връзката, свързвам точките между всичките тези знания и осъзнавам още повече. Излизам в още по-широки платформи на съзнанието. Оттам са ми знанията. Оттам е това, което ви го казвам и съм го сравнила, както казах, и дори с учени. Въпреки, че след малко ще говоря за науката, която не може никога да достигне до абсолюта, чрез доказателства и логика. И така продължавам. Написала съм си тук на една тетрадчица, както винаги. Знаете, че не използвам програми на компютъра. Използвам си собственоръчно написан текст, за да си припомням за какво точно първо-второ да говоря. И така, какво е абсолюта? Така, първо ще го кажа така. Абсолюта е, той е много неща. Имайте малко търпение. Абсолюта е безкраен. Той е, понеже с думи не може да се обясни, всяка дума, която кажа, ще го ограничи. Абсолюта е безкраен. И то безкраен във всяка посока на безкрайно много измерения. Защото измеренията са безкрайно много. Няма 5, 10, 15, 24 и така нататък. Те са също безкрайни. Понеже абсолютът е безкраен, над него не може да има нищо. Извън него не може да има нищо. После ще свържа тази тема за неговия безкрай и с други неща, и с нас. Значи, понеже абсолютът е безкраен, извън него някои неща повтарям, за да се опитате и вие да си ги представите. Извън него не може да има нищо, защото ти си представи безкрайно. Нещо, което е безкрайно, то е безкрайно във всички посоки. Това е съзнание. Абсолютът е съзнание. Щом е безкрайно, няма нищо извън него. Продължавам. Това е само част от обяснението. Малка част. Така. Какво е абсолют? Думата абсолют. След това ще прочета и коментарите, които много ми помогнаха да знам да се ориентирам в кои посоки да говоря това нещо. Какво е абсолюта? Абсолют е обратното на релативност, което значи всичко нещо, което е абсолютно, то съществува без връзка, без релативност с каквото и да било нещо друго. Значи, нещо, което е абсолютно, то съществува независимо от каквито и да било условия. Пак ще се върна към абсолюта. Значи, абсолюта съществува без никакви условия, независимо от каквито и да било условия. Продължавам. Ще дам пример. Безусловна любов. Абсолюта. Той е абсолютна любов. Абсолютна истина. Това е едно нещо. Не са много неща. Значи не абсолютната любов е в абсолюта, а абсолюта е абсолютна любов, абсолютна истина. За това съм говорила в други семинари. Повтарям малко. Абсолютната любов, безусловната любов, такава няма на Земята, тя е тази любов, която съществува само в абсолюта, и няма условия. Независимо от каквото и да било, тази любов, малко, много е трудно да се обясни, тя те обича, този абсолют, то не може и да се каже, че те обича, ами то е любов,
която е независима от нищо, не е релативна. Любовта, която имаме на Земята, тя зависи. Винаги зависи от нещо. Примерно, обичам мъжа си, ако е добър с мене, ако не пие, ако не е алкохолик, ако не ме бие, ако ме бие, ще спра да го обичам. Ако е абсолютен алкохолик и не знам какво, ако нямам разбиране към него, а аз имам, ще спра да го обичам. Ако се появят вечен гета на вратата и го арестуват и ми кажат, ми разбрахме, че мъжът ти е сериен убиец, убил е 42 души през последните 20 години, ми веднага спирам да го обичам. Защото любовта ми винаги, колкото и да съм го обичала много до преди 2 секунди, любовта ми изчезва, защото тя е зависима от това какъв е и какво прави мъжа ми. Същото нещо и дори с децата ни. Много майки си мислят, аз обичам безусловно. Може, ако си се развил до такава степен, сигурно си стигнал до безусловната любов. Но ако детето ти стане на 18 или на 21 и започне да те пребива от бой всеки ден и да ти краде парите, може би ще спреш да го обичаш. Не, може би, ами ще спреш. В един момент вече нямаш да имаш и сили да му прощаваш и да го обичаш. Не можеш. Докато абсолюта обича винаги. Обича убийците, говорила съм за това и във видеа, и изнасилвачите, всички. Ще кажа и защо. Много интересно. Продължавам. Абсолюта, това е Бог. Едно и също е. Ще нареда пак веригата. Абсолюта е равно на Бог, е равно на абсолютната любов, е равно на абсолютната истина. Този абсолют, ще ви кажа и къде е, той е тука. Този абсолют всъщност ме гледа в момента на видео, гледа ми семинара. Очите, които гледат, или по-скоро съзнанието, което гледа през твоите очи в момента и ме вижда, е абсолюта. Когато ти го казвам това нещо, когнитивно може и да ме разбираш какво искам да ти кажа или че се опитвам да ти кажа нещо. Това нещо, че ти си абсолюта, ти си Бог, който създава целия този свят, е тук в момента и ме гледа с широко отворени очи. Или парадокс с широко затворени очи. Правя лека пауза, защото ми се иска, когато казвам такива неща, да могат да бъдат не само разбирани, а и усещани. Гледайки ме, слушайки ме, абсолюта ме гледа, абсолюта ме слуша. Може да ви звучи откачено, но това е истината. Продължавам. Има още обяснение. Значи, знаете ми семинарите за това как съзнанието създава материя. Другия семинар, всичките ми семинари, които са на тази тема, че ти си Бог, ти си този абсолют. Това е твоята истинска същност. Това е на което New Age пробудените му казват, и аз съм била от тях, висшето ти аз. Висшето ти аз, ти стигаш до него, когато пробиеш физическия свят, когато се развиеш така със съзнанието си и пробиеш физическия свят, стигаш до тази своя истинска същност, до този абсолют. Този абсолют е тук, сега, и той не е извън тялото ти. Той е извън тялото ти и в тялото ти. Те са едно. Темата е също много философска. Философията е науката на всички науки. Или учението на всички науки. Най-добрите учени са философи, включително и Айнщайн.
и други, за които ще спомена. Най-добрите са философи, защото те излизат в мета равнина на откритията си и се гмуркат чрез парадокси от другата страна през физическата обвивка в абсолюта. Малко е тук сега, така както го обяснявам, може би не съвсем ясно обяснено от мене, но продължавам. И така. Ще напомня пак, абсолюта, това е Вселената, може да го наричаш както си искаш. Някой го нарича Вселена, абсолюта, много псевдопробуждащи делят тези неща. Няма деление. Когато имаш безкрайност, няма деление. Този абсолют съдържа всички деления също. Това е един от парадоксите. Той е и парадоксален, и непарадоксален. Но продължавам. Как е възможно да стигнем до този абсолют? И да го разберем. Това е възможно като чрез парадокси, спрете си микрофоните, че ме прекъсвате. Спирам. И така, спрях микрофона на някой, че си губя мисълта. И така. Как се стига до абсолюта чрез развитие на съзнанието? То стига се и чрез медитация, защото чрез медитация също се развива съзнание, разширява се съзнание. Как се достига? Достига се като се влиза в дълбочина на нещата. Ще кажа и как става това. Сега ще дам пример. Като едно определение, дори човек, всеки човек е един парадокс. Ще обясня и това след това. И така, едно определение, ще ви дам направо примера. Ако ви кажа, мили хора, всичко, което казвам, е лъжа. Ако си не ми се доверяваш така или иначе, не ме познаваш, или ме слушаш отдавна, ми следиш семинарите, ще си кажеш повърхностно, слава Богу, че си призна, ето най-после си призна тая, че всичко, което казва, е лъжа. Дай да си се върна аз към старата истина, да си се върна, примерно, в парадигмата на квантовата физика и да си продължа с методите на енергетично лечение, които съм учил на еди какви си семинари. Слава Богу, освободи ме от илюзиите, за които говори. Само, че спрете си герганче, спирам ти микрофона, че ме прекъсваш. Само, че това е повърхностно приемане на информация. Всичко, което казвам, е лъжа. И ти си казваш, ми най-после си призна. Обаче, особено ако ми имаш поне малко доверие, ще си кажеш, бе, Евелина, щом каза всичко, което казвам е лъжа, дай да видим какво се опитва да ми каже. Всичко, което казвам е лъжа. Това твърдение, всичко, което казвам е лъжа, е лъжа, защото е лъжа, значи всичко, което казвам е лъжа,
Ако е така, ако всичко, което казвам е лъжа, излиза, това е един парадокс, че всичко, което казвам, е истина. Сега ще го обясня защо. За да разбереме света и всякакви твърдения, и научни също, трябва да се научим да излизаме в една метаравнина и да разнищваме самото, примерно това изречение, всичко, което казваме е лъжа, и трябва да излезне над себе си и да се разнищи само. Така създава парадокс, в който се вижда, че ако всичко, което казвам е лъжа, и това, което казвам, че всичко, което казвам е лъжа, е също лъжа. От тук следва, че всъщност всичко, което казвам, е истина. Не знам дали ме разбирате, ще се опитам още по един начин да го обърна. Това е един парадокс. Много твърдения в науката, чрез такова излизане в метаравнина, не много, ами всички, могат да се разнищят. Получава се един strange loop, който за нашето съзнание, триизмерно, егоистично съзнание на его, е неразбираемо. Тук това е лесен парадокс, лесно разбираш всъщност, че всичко, което казваме е лъжа, ако това е така, и това изречение също е лъжа, че всичко, което казваме е лъжа. От тук следва, че всъщност всичко, което казваме е истина. Но този парадокс сега го пускам. Това беше един пример, ще дам и други, на парадокс, защото е много добър. За да се разнищи един парадокс, трябва да се излезне в метаравнина. Имам в други семинари, съм ви казвала, в метаравнина е, значи да излезнеш, значи да излезнеш над тази мисъл сега, това е примера. Над мисълта, всичко, което казваме лъжа. Излез и я разнищи. Всичко, което казваме лъжа. Ами това, което сега казва, трябва също да е лъжа. Щом всичко, което казва, е лъжа. И като се потопиш малко по-дълбоко в тези размишления, виждаш, че всъщност всичко, което казвам, е истина. Тук важното е да разбереме, че така се развива съзнание и чрез такова потапяне в дълбочина на нещата, на определенията, на символите, на учения, тук съм си записала, на схеми от живота, от науката, на логиката, логични разни заключения. Когато ги те сами си се наблюдават отгоре и влезнат в дълбочина в разсъжденията си, се самоунищожават парадоксално. По този начин тези парадокси, този strange loop, който се получава във всеки парадокс, те са портали към абсолюта. Тук изведнъж виждаш или си мислиш: Боже, тая Евелина какви ми ги говори? То било много постно, то абсолюта не е нещо велико, нещо недосегаемо, нещо въображаемо, нещо абсолютно недостъпно за човека. То било много лесно. Трябва просто да мислиш дълбочина, за да стигнеш до него. Това е човешкото.
И точно това човешкото, на някой от вас със сигурност, може на всички, точно, че е човешко, трябва да ти покаже, че е истината. Че не е нещо, до което е недостижимо. Когато ви помолих в групата да за мнение, какво си мислите, че е абсолюта, някой от вас беше писал, може да не от вас, някой отдолу беше писал, че за Бог. Има ли смъртен, който знае кой е Бог? Аз ти го казвам сега. Да, аз знам. Има и други хора, които знаят. Ти си Бог. Аз съм Бог. Имам семинар за това. Гледай го. Как създаваме материя. Живота е, смъртта е пробуждане от живота. Пробуждането, духовното, е пробуждане от живота. Също. Ти се пробуждаш от понятията, схемите, заученото, парадигмите, в които живееме, от този живот. Ти се пробуждаш и от знанията за физическото си тяло. Как пробивам парадоксално? Какъв е стрендж лупа на физическото ми тяло? Как влизам в абсолюта, разсъждавайки над него? Много лесно. Взимаш, започваме да разсъждаваме. Имам кожа, имам цялото тяло. От какво е съставено? Дай да го разнищиме. От органи. Тия органи и кожата и всичко имат клетки. В клетките има молекули. Дай да видим какво има в молекулата. В молекулите има атоми. Дай да видим какво има в тия атоми. В атомите има ядра. Дай да видим какво има в ядрото на този атом. А, там виждаме квантови частички, най-различни. Да не ги изброявам. Виждат учените, квантовата физика, която е също парадигма, знаете. Виждат, виждаме в ядрото на атома квантови частички. Още една. И пак да видим, виждаме още една. Всеки път, който погледнеме, казват самите те, виждаме нови частички. Значи ги откриваме. Ние сме тези, които когато търсиме, ги откриваме. Затова и Брус Липтън беше казал на жените, не търсете прекалено много и то със страх, бучки по гърдите си да се преглеждате безкрайно много. Защото когато търсиш, един ден ще я намериш, ти ще я създадеш тази бучка. Но продължавам с квантовата физика. Значи, квантовите физици казват, ние всеки път, който търсиме нови частички, ние всъщност ги откриваме. Ние ги създаваме. Създаваме ги. Не ги откриваме, а ги създаваме. От тук обаче дълбоко мислещия Джон Уилър, който също е физик, починал 2000 и не знам коя година беше, в смисъл в наши дни е живял, след Айнщайн е работил, който по-дълбоко вниква в нещата и разнищва всъщност парадокса на физиката, квантовата физика, вижда, че всъщност и осъзнава, че след като те откриват тези квантови частички, ги виждат и, че тези частички не са плътни, не са физически, а са създадени от енергия, от вълни. Джон Уилър, понеже казах, той се потапя по-дълбоко в темата. Колкото по-дълбоко се потопиш в една тема, както казах, през този портал на парадоксите влизаш в абсолюта и ти го откриваш. И той всъщност вижда, осъзнава, че нито енергия, нито вълни има. Всичко това го създава нашето съзнание. Съзнанието в случая на квантовите физици, които търсят частичките. И създават всеки път нова и нова. Той всъщност пробива парадигмата и на квантовата физика по този начин. Не е толкова, толкова известен, не се говори за неговите трудове, научни също по тази тема. Защо? Защото човечеството също му хареса да си стои на това, в тази парадигма на квантовата физика, както казах, ако и професията ти е свързана с
лечение на енергийно ниво и така нататък, и си, примерно, физик, който е уважаван, работиш в уважаван университет, ще си искали да си оставиш професията и да признаеш, че Джон Уилър има право? Ми няма да ти се прииска, защото ти се бориш за оцеляването си. Искаш, разбира се, семейството ти и утре да има какво да яде и да може да си плащаш сметките за тока. Няма да се откаже така лесно, човечеството не захвърля парадигми. Това е важно да се знае в процеса на пробуждане. Захвърлянето на парадигми, аз също живея, разбира се, в парадигми, но съм ви казала в видеото за парадигмите, излизането от кутиите. Важно е да разбереш, да имаш съзнанието, да си осъзнат, че си в кутии и да можеш флексибен, да си гъвкав със съзнанието си и да излизаш от тях, когато ти трябва. Да можеш да знаеш повече, да научаваш повече, да се пробуждаш по този начин, така ще го кажа, целеустремено. Както аз, тук от 2-3 години, не мога да спра да искам да знам повече и да се пробуждам повече. И искам да кажа на хората: не ми вярвайте, казала съм го и друг път, на никой не вярвайте напълно, а търсете истината, вие самите. Но не се осланяйте на псевдо пробуждачи. Не ми вярвайте. Не, ще ви кажа нещо. Много хора стига до тази истина, до която аз съм стигнала, по начин, който аз не съм направила, все още не съм опитала, чрез взимане на ДМТ. Това е един химикал, който се произвежда в нашата епифиза и той, когато медитираме, той се продуцира, произвежда се в по-големи количества от нормално. И така си отваряш третото око и започваш да отваряш портали и ръкави в съзнанието, както при мен се получава, и виждам картини с информация и така нататък. Хора, които стигат до тази истина, която аз съм стигнала, го правят лесно, но те искат да се пробудат. Правят го по един осъзнат начин, затова ходят по шамани, защото шамана знае как да ти обясни как се взимат тези химикали, не само ДМТ, 5-мео-ДМТ, различни други видове, LCD също и така нататък, които наричат халюциногени. Сега ще кажа и за халюциногена, парадокса, и него ще спомена. Значи, затова знам, че това, което казвам, е истина, защото хора, които са взимали ДМТ и влизат в такива състояния, те виждат същото, което виждам и аз. Затова ви казвам, аз сравнявам и с тях, и с науката, и с неща, които са от учените дори и така нататък. Всичко са, свързвала съм точките между всичко. И първо ще ви покажа схемата на... Има един австрийски физик, който вече не е между живите. Курт Гьодел се казва. Той е не само физик, а е много добър... забравих сега думата. Философ. Той има една теорема, разработил е точно за такива случаи, за да обясни абсолюта на хората, на учените. Този негов труд се нарича логиката на български. Логиката на незавършеността. Какво казва и какво обяснява той? Това е много схематично и елементарно. Върши работа, което съм направила. Може да се смеете на произведението ми. Малко е детинско, но това е теоремата. На английски се казва The Incompleteness Theorem, или не знам как точно се казваше, но това. Сега ще ви обясня
този учен какво е казал. Значи, какво точно е казал. И това е наистина така. Тук в големия кръг съм ви заградила, което не е правилно, абсолюта. Това, този абсолют е това, което наричат I am, което, пак казвам, за мен е грешно, то е само I. То е състояние. Това е съзнанието, което си ти. Това е безкрая, въпреки че съм го заградила. Безкрая не може с нищо да го заградиш. Заградила съм го, за да можете да ме разберете, но това е безкрая. Така, това малкото кръгче тук в средата е науката. Всички науки. Физика, математика и така нататък. Всичките тези науки, включително и математиката, математиката също е една парадигма, не могат, те се опитват, но не могат по никакъв начин да обхванат с понятията си, с обясненията си и теоремите си, и доказателствата си, и логиката си, да обхванат и да обяснят абсолюта, да го докажат, защото те търсят доказателства. Те, ще ви кажа и за халюциногените, какво казва neuroscience. Невронауките, или не знам на български, невронауки ли се казва, както и да е. Така, какво казва Курт Гьодел? Този Курт Гьодел, този гениален човек, който има много снимки в интернет с Айнщайн, когато го изследвах и четах за него, невероятен мислител и философ, освен математик, той, това е, тъй да се каже, негова схема, или аз съм го схематизирала по неговото знание. Той казва, математиката и всички други науки, значи, по друг начин ще започна. Истината, абсолютната истина, която е и безкрайна, абсолюта, голямото кълбенце, колелце, не може, тя е истина, той това казва. Тя е истина. Но въпреки, че е истина, не може да бъде доказано от науката. Защото науката е едно ограничение. Няма безкрайна наука. Безкрая е безкраен, абсолютно е безкраен, но всяка наука е една парадигма и едно ограничение. Каквото и да се опитваме по научен начин да докажем, както Доналд Хофман работи с цял екип да докажат, че съзнанието ни създава плътността и материята. Те го знаят това нещо. Той за това говори и Доналд Хофман за Курт Гьодел. Знаят го това нещо. Знаят, че, че ние сме съзнание, което създава този свят, го халюцинира. Изгледайте ми семинара на тази тема. Знаят го, но не могат да го докажат. Доналд Хофман много се е запалил. Аз много го харесвам, много го обичам и него. Запалил се. Аз ще докажа. Аз ще ударя на масата доказателства, казва в много интервюта. Но той също обожава Курт Гьодел, говори за неговата теорема тук, че, казва и той, и аз ви казвам, едва ли Доналд Хофман ще намери доказателства, защото всяко едно доказателство научно е ограничение, което не може да обхване по никакъв начин абсолюта, който е безкраен. Сега ще ви кажа, гледам си в другите записчици, примери за един от примерите, казах, за neuroscience, за парадокс. Парадокс. Невронауките казват за хората, които взимат ДМТ и други
вещества, които отварят третото око, казват, това се получава, това са халюцинации. Това се получава от неразборното, може би, смесване на химикали в мозъка, на химични молекули, на химични вещества. Това казва невронауката, neuroscience. Това са халюцинации. Когато обаче, превръщаме го сега в парадокс това твърдение, когато се гмурнеме в дълбочина на това твърдение и тръгнеме да го разнищваме, ще направиме стрендж лупа, какво се получава при това твърдение? Всъщност, излизаме на първата мета равнина над това твърдение, невронауките твърдят, че нормалното логично мислене също се осъществява чрез работата или там химическата свръзка на невроните, чрез химически вещества. Значи, те твърдят, че халюцинацията е пак от тези от ДМТ-то и други халюциногени, както те ги наричат, е от безразборното, не знам си какво, на химикали в мозъка. Логическото мислене е същото. Пак са химикали в мозъка. Така работят невроните. Излизаме обаче в още една, трета мета равнина тук. Гмуркаме се още по-дълбоко. И на основата на дори на видяното от Доналд Хофман доказателства и от Бернардо Каструб, че ние създаваме халюцинираме това тяло, излиза, че химикалите в мозъка ни са също една халюцинация, защото ние ги създаваме, отваряйки мозъка и гледайки с микроскопи там как функционира. Правя лека паузичка, защото в такива моменти спирам и си мисля, пак ще го повторя, за да може малко да се осъзнае. Не знам доколко ясно съм се изразила за това. Значи, невронауката казва, това, което виждат хората, които взимат ДМТ или 5-мео-ДМТ, са халюцинации въз основата на движение на химикали в мозъка. Да, обаче, ти самият невровисеншафт, научен работник, невролог, казваш, твърдиш, че нормалният мисловен процес е също работата на химикали в мозъка или движението на химикали в мозъка. Излизаме в третата мета равнина, където се вижда и осъзнаваме и вече знаеме, че всъщност и самите химикали са една халюцинация. И тук се получава отново един парадокс, едно парадоксално, неразбираемо почти от нашето съзнание. Strange loop, едно завъртане, неразбираемо от нашето съзнание, което всъщност пробива физическия свят, тази физическа матрица, в която живееме, и се докосва, което не казва така, разбираш абсолюта. Не, ти се докосваш до него, ти стигаш до него, до абсолюта. И сега ще ви кажа тук, когато, казала съм и в едно видео, когато преживях това гледане без очи, където станах прозрачна и виждах небето със звезди извън къщата, през ръцете си, през тялото си, аз просто усетих отново, за пореден път, че не съм физическа, спрях да усещам физически тялото си. В такива моменти спирам да го усещам физическото си тяло, както и в моменти на медитация, когато вече съм се позадълбочила малко, не в началото. Спирам да си усещам физическите граници. Пак ще се върна. Това е чувството, което когато медитираш, когато стигнеш до този абсолют чрез медитация, чрез медитация, защото не искам да ви казвам да взимате ДМТ или така нататък. Тези неща се взимат с хора, които ги разбират тези неща.
трябва да си подготвен. Хора, които не са пробудени достатъчно и взимат такива химикали, преживяват ужасяващи неща. Затова те не се взимат така, бе, дай сега ще видим какво е абсолюта, дай да вземем. Не, не можеш така да вземеш. Не си ли пробуден и осъзнат до една неизвестна степен, по-добре казано, няма и да разбереш това, което виждаш и ще създаваш, защото ти, когато вземеш тези химикали или в такова състояние на медитация, когато започнат да ти се разкриват картини, халюцинации, ако си с прекалено тежко его, не си достатъчно пробуден, ще започнеш да създаваш, то се създават, материализираш в момента, защото си преминал точно през портала, за който говорих, през който се минава чрез парадоксите също. Това, което Грабовой каза, 10 на минус 17, пак ще ви кажа какво е. Значи, забравих си сега първоначалната мисъл, но както и да е, значи, щом се сетих за това, сега ще го кажа за Грабовой. Грабовой пише също, че 10 на 17, аз тук съм го написала, е един вид почката, това е, аз ще ви кажа моето си мнение, това е точно полето на нулева точка, това е нулевата точка. А той го изразява като 10 на минус 17. Това е състоянието, по-добре казано, а не отрязъка от време, защото време няма, когато си в това състояние. Това е състоянието 10 на минус 17, както той го пише, да си го изписваме, в което ти си свързан, разбира се, с абсолюта, това е полето на нулевата точка, и си способен, ако се изтренираш добре, чрез различните техники, медитативни и така нататък, да стигаш до това състояние, можеш да се научиш, така ще еволюираш съзнанието си, че ще можеш да се научиш да материализираш за секунда. В момента, ако ти си яде пица, си я правиш в момента. Си я изматериализираш. Това е възможно и това е, той Грабовой го определя като 10 на минус 17, това пространство, този момент, в който се случват тези неща, в който пробиваш матрицата на физическото и се вливаш със себе си, с абсолюта. Абсолюта, това си ти. Ти си абсолюта, ти си Бог. Абсолюта е Бог. Той не е някаква си точка далече в миналото, възникнала от големия Биг Бенг, както все още науката говори за този Биг Бенг, и той е халюцинация. Биг Бенг не е имало никога. Тази еволюция на човечеството, която знаем от Дарвин, също не е имало. Тя също е халюцинация, измислица, предположение някакво. Защото, пак ще кажа, учените, които изследват еволюцията, за да стигнеш до истината за произхода си, трябва да преминеш през физическата матрица. Не можеш да търсиш еволюцията, човешката, в физическата матрица. Защото тя не е всичко. Съзнанието е всичко. То е безкрайното. Абсолюта, това е съзнанието, което си. То създава този физически свят. И тук ще кажа, в този абсолют, това е съзнание, което си, истинската ти същност, Бога, който си. Той съдържа всички дуалности. Това е вече неговия парадокс. Той съдържа всички дуалности. Той съдържа всичките тези неперфектни понятия, парадигми, догми и така нататък. Тук ще ви кажа, когато ти кажа, погледни ме и осъзнай, гледайки ме, че това същество, което ме гледа, е Бог. Ако ти си все още в парадигмата на нашата религия, ще кажа християнската, в последното видео говорих за това, и се имаш, парадигмата е следната, ние и Бог някъде над нас. Две отделни неща. Ако ти си все още в тази парадигма и вярваш, че Бог е нещо над нас, нещо недосегаемо, нещо недокосваемо, това, като ти кажа, че ти си Бог,
гледаш ме през тези красиви очи, слушаш ме през тези красиви уши, няма да ме вземеш на сериозно. Затова се изисква развитие на съзнанието. И съзнание не се развива с фантасмагористични определения и вярвания в нещо недосегаемо, а с работа, която ви давам с видеята си. Махай парадигми. Бъди гъвкав. Да знаеш, че си в тях. Да си осъзнат, че си в тях и да можеш да излезеш във всяка секунда, когато ти се прииска. Много хора ще ми повярват и, както съм казала в предишното видео за парадигмите, ще си носят обаче все още старата парадигма в раничката на гърба за сигурност. Бе, дай да си взема религията. Бе. Тя Евелинка казва тук разни неща, ама знае ли човек... Дай да си да видя там, не знам как да се ориентирам. Ще си държа раничката на гърба с старата парадигма на религията, защото в тази, когато си осъзнат и знаеш, че ти си безкрая, ти си този абсолют, който съществува без никакви условия, ти знаеш, на тебе тази парадигма, тези две кълбенца са се сляли в едно. Ти знаеш, усещаш във всяко свое действие, така е като живея през ежедневието си, че ти си Бог, ти създаваш всичко. На всички тези от вас, които за пръв път ги чуват тези неща, сигурно си мислите, че не съм много добре, няма значение. Ще ви кажа... Всичко, което виждаш, абсолютно всичко, физическо, всичко, за което си помислиш, ти го създаваш в този момент, във всяка мили наносекунда. Най-добре казано, създаваш го наново. Това, че съм плътна така, че се усещам, това го създава съзнанието ми. Това, че виждам, че имам кожа, че може да се пипне и така, това го създава съзнанието ми. Това същество тук всъщност е една илюзия, една халюцинация. Ще продължа. Ще си погледна в бележките. Това исках, тук съм написала, да ви обясня, че не само е възможно ти да си ти, това човече, и абсолюта, ами то е така. Защото си представи, абсолюта е безкрайност, безкраен. Няма нищо, което да е извън него. Точно по този начин и ти не си извън абсолюта. Ти, абсолюта, си този, който създава това лице, този мозък, компютъра, който гледаш, или телефона в момента. Казвала съм ги тези неща. Както казах, само отказване и логическо разбиране не стига. Трябва да се развиваш. Да, това исках да кажа. Как се развиваш? Научи се, учи се какво са парадигмите. Как се разнищват парадигмите. Имам видео за това. Виж спиралната динамика, как се развива съзнанието на човечеството. Виж, определи се сам къде си по спиралната динамика. Медитирай. Наблюдавай се, излизай в метаравнина. Наблюдавай поведението си. Както съм ви казала в други видеа. Както аз правя постоянно в ежедневието си. Наблюдавам се, създавам ли двойни стандарти. Казвала съм ви за мъжа ми. Ядосам му се, че прави нещо или не му позволявам да прави нещо. А пък се хващам след 2 дни, че аз го правя такова подобно нещо. И си казвам, ето те, с двойния стандарт. И гледам, развивам съзнанието си, гледам да не създавам такива двойни стандарти. Всичкото това нещо съм ви казвала също вече, че те доближава все повече до истинската ти същност. Пак ще кажа, тя е абсолюта.
Тя е Бог. Колкото си по-истински, този абсолют, той е абсолютната истина и абсолютната любов, където си истински, истински. Поведението ти е чисто. Обаче, тук ще ви кажа парадокса на любовта, ти обичаш всичко и всички, когато развиваш съзнанието си. Започваш да обичаш всички хора и всичко, което става около теб. Да го разбираш. И ако някой, например, това е тук един лек парадокс на любовта, те ядоса и ти обаче му отреагираш лошо, гадно, се държиш с някой, нещо направиш ужасно, парадоксът тук е такъв, че след като си обичен човек, обичаш всички и ги уважаваш, независимо какво правят, трябва да се обърнеш към себе си и да обичаш въпреки ужаса, който си направил спрямо някой, спрямо този човек, който те ядоса, въпреки това да се обичаш, независимо каква ти е била реакцията, да си го изпсувал, да си го мразил даже, да си изпитвал ужасяващи чувства към него, след това не се мрази, ами обърни тази любов на високото си съзнание и към себе си. Обичай се с грешката, грешката, която си направил. И сега ще ви, да ви още малко от бележките, ще прочета малко от нещата. Така. Парадокса на логиката също ще го кажа, който е доста трудно, пак има голям Strange Loop. Ще кажа тук за Strange Loop, който ви дадах триъгълника на Penrose. Този триъгълник на Penrose, той има най-различни такива и други, не само триъгълници, и други фигури, има едно завъртане в себе си, което не може да бъде логически проследено. Това е един парадокс също. Проследиш ли го логически с поглед и с мисъл, да видиш как да се свързват всичките тези краища на този триъгълник, виждаш, че не можеш да го логически да го разбереш и да го проследиш. Това е един strange loop, едно странно завъртане, за което Дъглас Хофстета, един друг много добър учен, който е все още жив, има и лекции в интернет, много, много е и той добър. Той има даже една книга I am strange loop, говори за това странно завъртане, за тези неща. Той също казва, ние самите сме един strange loop. Както аз ви казах, ти всъщност, ти си физически, ти съществуваш, но и ти не съществуваш. Затова тук ще кажа, казах ви на семинара, смъртта е пробуждане от живота. Няма смърт. Смъртта е този момент, в който ти преставаш да халюцинираш живота. Живота, който всъщност е халюцинация. Ти изхалюцинираш последните си моменти, примерно с болка, лежаш на легло, издъхващ и си оставаш с това същото съзнание, поне в началото, все още свързано с човечето, което си, си оставаш със същия този поглед, тялото ти е умряло, но ти си оставаш и виждаш света, но света не те вижда. Това е смъртта. Смърт няма. С което пак ще кажа, казала съм ги друг път, споменавайки това нещо, че не ви съветвам, понеже е много хубаво да се самоубивате, защото пак ще бъдете родени. Вие имате задача на този свят. По-добре остани тук и намери начин да се развиваш, да развиваш съзнанието си. По този начин ще имаш, как да ви кажа, живота ще ти олекне. Ако клониш към депресии, ще спрат депресиите. Ще видиш, че няма защо, няма смисъл да се страхуваш от каквото и да било.
Аз, когато имам, съм се хващала в моменти на страх, примерно, че зад гърба ми може да има някой, защото като влезна в работата сутрин е тъмно, когато трябва да отворя аз, е тъмно и в един момент ме обхваща страх и си представям как зад мене, фантазията ми веднага работи, стои някой със сатър или там някаква друга фантазия, ужасяваща. И отпускам този страх и си казвам, о, ще умра, ще ме убият, окей, ще издържа болката в първия момент и ще ми стане интересно след това как ще се развият нещата. Така го пускам, това също е работа със съзнанието, така го пускам този страх, че, как да ви кажа, става ти едно леко на душата, както преди да включа видеото ви казах, като си пинеш малко, в началото алкохола маха егото. Затова имаш чувството, че живота е ти улеква. Виждаш на живота, гледаш на живота много по-леко, обичаш всички хора, способен си да простиш каквото и да било. Защо? Защото човечето е егото, в което си. А егото, пак, това ще кажа пак за егото, много говоря, но не във всичките си видеа. Егото, това е това човече, което се пипа тук, което съм аз. Всеки човек, това човече, което си, е твоето его. Затова аз преди също си мислих, че егото може напълно да се разгради. Не може. То се разгражда, когато си мъртъв. Когато тялото си отиде. Или в първите моменти, като си пинеш алкохол, когато още не си прекалил, доста така поразграденичко ти е егото. Както казах, изпадаш в моменти на ти приемаш целия свят такъв какъвто е. Способен си да простиш и изневяра даже в момента. Или ако пинеш малко повече, ще убиеш заради алкохола. Така че той си е също с две остриета. Но за алкохола няма да говориме повече. Ще прочета тук, дано да не ни прекъснат. За да ги покоментираме малко, аз ги преписах, коментарите в групата, в които ставаше въпрос за това какво е абсолюта. И малко ще ги покоментираме. Един от тях беше: значението на думата абсолют за мен и за много други хора, това, което казах, беше невъзможно. Беше, не знам защо беше, но може би е невъзможно. Значи за теб абсолюта означава нещо невъзможно. Защо точно думата абсолют? Ето тук това, което казах. Абсолюта не е невъзможно. Абсолюта е тук и сега. Това си ти. Няма нищо невъзможно. И защо абсолют? Го казах в началото. Защото абсолюта, съзнанието, което си, не зависи и обича, защото абсолютът е абсолютната любов, обича също и съществува без никакви условия, не е релативно. Абсолютът е дуалността на релативното. Абсолютно релативно. Нещата, които са релативни, пак ще повторя, те съществуват в зависимост от нещо друго. Те са свързани. Съществуването им е свързано с нещо друго, както дадах примера за небезусловната любов. Обичам мъжа ми, ако не ме бие, ако не е пияница и не е, примерно, убил 42 души последните 20 години, както казах в началото. Така, за това абсолют. И тук се попритесних, като пишете, че и за много други хора. И за това искам да кажа, тези много други хора явно слушат учители, които говорят за абсолюта и за твоята истинска същност, това си ти, ти си абсолюта, с някакви неизмерими думи и фантазии, фантасмагористични обяснения. Защото не са го разбрали, защото не са влезнали в него да видят какво е това абсолюта. Когато влизам в него, знам, виждам, усещам, знам, че съм Бог и знам, че не само аз съм Бог. Всеки един от нас
ние сме едно. Аз те създавам теб, ти ме създаваш мен, ти ме халюцинираш. И това е толкова стрендж лупнато цялото ни съществуване, че както съм ви казала, чрез скрити механизми, ние самите, абсолюта, е направил скрити механизми така, че да не да трябва да се пробуждаме, да не стигнем до истината веднага. И ще ви кажа, ще си кажете ми абсолюта, след като е толкова прекрасно там и всичко е наред и така нататък, защо сме се създали такива несъвършени, тъжни, болни същества? Защото, както казах, той е безкраен. Когато нещо е безкрайно, то съдържа всичко. Безкрайно. Ти си също част от този безкрай. Ти си един вид съзнание, ти си един вид съществуване, който си се създал в този абсолют. Затова всички хора сме различни. Различни по външен вид, например, различни по разбирания, различни по мислене, различен живот. Има хора родени с физически проблеми, без ръце, без крака. Всичко съществува. Това значи безкрай. Безкрай, абсолюта е нещо, което създава всичко, или всичко е лоша дума, безкрайно количество възможности и живот. Безкрайно количество и качество живот. Във всички всевъзможни, той иска да си живее във всички всевъзможни поединично съставени единици или хора, така ще го кажа да се разбере по-ясно. Ще продължа с някой. Не всички, някой само съм си записала. Ето, за мен абсолютът е върховния Бог. Върховния Бог. Върховния Бог казва, че Бог е някъде на върха или някъде недостижим. Върховния Бог, който ако го познаваме и достигнем, ще познаем и достигнем всичко. Това е вярно. Ако го познаеш и достигнеш и се развиеш, ще достигнеш всичко и ще си удовлетвори, ще ти се удовлетвори душата. Да, така е. Опознаеш ли го, опознаеш ли истинската си същност, ти разбираш, че си безсмъртен. Смърт не съществува в действителност. Това го виждат даже и Доналд Хофман и така нататък. И учените дори. И така. Абсолюта е енергията, от която сме създадени. Безвремието, да, безвремие. Няма време. И тук няма време. Времето е нещо, което ние също изхалюцинираме. Там, където душите ни живеят и се учат. Това там е тук. Така само ще променя. Това там не е там. Пак ви прибирам от някъде от небесата. Това е тук. Пак ще кажа. Слушай ме с ушите си. Това същество, което ме чува и това същество, което ме вижда през очите ти, това е абсолюта. Това е Бог. Следващото ще прочета, може би, още едно. Точката, от която с импулс или движение се ражда всичко, което е, мине точка. Било и ще бъде, където сме устремени да се върнем след 8 милиона и 400 хиляди прераждания, което не е абсолютно не е вярно. Няма такова ограничение с 8. Всичко е в момента. Той прераждания няма, но тази тема изобщо сега няма да я. Те ги има, но те сега се случват. Ти си съзнателно с това съзнание само в едно. Но ти си и в мен. Точно тук е скритият механизъм, който съзнанието ни не ни позволява на тебе и на мене да видиме. Аз да погледна през твоите очи, ти да погледнеш през моите. Аз да погледна през твой, да разбира света през твоя мозък, ти през моя. Защо? Защото той иска да има
всякакви разновидности хора. Ти създаваш всички разновидности хора във всички техни възможни животи и то сега ти просто не сме толкова осъзнати, когато еволюираме съзнанието си. Затова казвам, дайте да се развиваме. Ще стигнем и до там да го виждаме това нещо. Кой знае какъв ще стане живота тогава? Може би след 1000 години по нашите тук халюцинативни временно-пространствени възприятия. Чета още от коментарите. Абсолют е там, където душата е у дома си. Свободна, осъществена, частица от божествената искра, частица от безкрая. Абсолют е там, където е душата у дома. Абсолют е тук и там, и душата си у дома и тук и там. Това, което досега казах, не трябва да има разделение. Абсолюта няма разделение, за това съдържа всичко. И така, милички. Ще пропусна за Strange Loop, за триъгълника на Penrose, ви го казах. И така, ако искате, сега си включете микрофоните и ми задайте въпроси, ако имате въпроси. Час и 15 минути минаха до сега. За абсолюта може да се говори много. Мога да говоря с дни, с седмици. Здравей, Еви. Таня съм. Таня Иванова. Здравей, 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 Танчи, мила. Да, прекрасно. Всичко беше абсолютно на ниво. Много добре ми резонира. Искам да попитам, какво е мнението ти за акашовите записи? Да, питали сте ме за тия неща. Акашовите записи е също този абсолют. Това е информация, която като егота или хора в това его, в което живеем, телцето ни, можем да извличаме чрез интуиция, чрез влизането в полето на нулева точка. Това писах и в групата. Най-великите научни открития не са направени чрез доказателства математически, например, както Айнщайн, той самия си го е казал, са направени чрез интуиция, чрез влизане в един спокоен момент в себе си и оттам черпиш информация от това поле, което си всъщност. Ти се докосваш по този начин до истинската си същност и черпиш информация. В тази, това поле, както каза, всичко съществува сега, има, например, всички езици, български, английски, френски и така нататък, всички възможни, са в това поле. Ако можеш така да се инстренираш, че да влезнеш в това, да се съединиш с себе си интуитивно, да, чрез интуицията си, и да канализираш, то така се канализира, нов език, да изведнъж, не да го учиш, а изведнъж ще проговориш, примерно, френски, който ти дойде, който се канализира в момента. И аз не знам как става. Още не съм канализирала чужди езици. Няма да е зле да го направя. Значи, какво ми е мнението за акаша? Аз не знам всичко. Акаша, понеже знам, че абсолюта е безкраен, знам и то е ясно, че акаша е в абсолюта. Това е информация, която ни помага на нас тук да живееме този живот, да се развиваме, да учиме, да правим открития, както Айнщайн е правил неговите, чрез влизане в това
в себе си. Аз затова каша много не използвам. Това пак е понятие, създадено, направено от хора. Всички понятия, създадени от нас, са ограничаващи. То това е част от развитието на съзнанието, трябва да върви в тази посока, да ги осъзнаваме тези неща. Всяко понятие, ако някой ти каже, както имаше едно момче в нашата група, беше учил току-що тета хилинг, ами ние имаме не знам си колко астрални или там какви тела, 12, че даже има още повече. Той излезе от групата, защото не искаше да знае, искаше да си остане в тази парадигма. Тогава му писах, не дейте да делите, спрете да разделяте там духовното ни тяло на не знам си колко части. Точно това разделение, тези понятия, които ги учиш в едно такова училище, примерно за тета хилинг, те са измислени от хора, за да опаковат по някакъв начин някакво знание, което е добре, не е лошо. Но вместо да измислиме още тела и още не знам си какви, гледай малко по-отгоре над нещата, виж, че си в една парадигма, която те е заклещила от истинската ти същност да я достигнеш, затворила те. Затова пак ще се върна на Акаша. Акаша е също едно понятие. Също ще кажа, че хора, които твърдят, че съзнанието е математика и че е числа, не е числа. Числата са, математиката е една парадигма също. Символите, има символ за безкрай в математиката, но той няма нищо общо с безкрая на нашето съзнание и на абсолюта, на абсолютната любов, на абсолютната истина, на Бога, който си. Математиката също е едно ограничение. Нищо не е цифри. Сложиш ли нещо в цифри, ти го ограничаваш, а не е възможно това съзнание, което си, да има граници. То само това ти казва всъщност, че не можеш да го, че не е цифри това съзнание, този безкрай, този абсолют. И същото си мисля, че не че си мисля, ами какво я каже? Каже начина, а каша е информацията, съдържаща се в абсолюта, до която достигаш чрез влизане в себе си, което казват канализиране. Аз така канализирам. Влизам си в центъра на тялото, чрез съзнанието и започвам. Вливат ми се мисли, вливат ми се открития, така правя открития, както с Тонката си бяхме писали, дето през нощта записах с един молив и накрая сутринта видях, че е бил счупен и нищо не съм записала. Такива невероятни мисли ти идват в главата, които на другия ден вече ги няма. То това и с това, което се случва при мене, с пробуждането, в такива моменти ми се отваря съзнанието, влизам в по-високи, по-големи, широки платформи негови, излизам още над нещата, в още по-висока мета равнина, но забравих си основната мисъл, откъде тръгнах. Няма да се сетя в момента. Но това е мнението ми за Акаша. Акаша не може да е извън абсолюта. Това пак става ясно, защото абсолютът е безкраен във всякакви безкрайни посоки и измерения. Не само в трите измерения, които ги знаем. Това е мнението ми за Акаша. Където и да е, тя е в абсолюта, тя е в тебе. Ти си Акаша. За да влезнеш в нея, просто трябва да се научиш да медитираш, да си канализираш, да си влезнеш в себе си. И така танеш. Благодаря, Миличка. Аз точно това така ме води в този ред на мисли, че всичките извисени учители, архангели, ангели, абсолютно Бог, Исус, Сина, Отец, всеки, нали, както, нали, така го интерпретира, мисълта ми е, че те са с наш аспект, чисто човешки, затова посланията, които получаваме от тях, са много близки до нас и можем да ги усетим и да ги изчувстваме. Така, но абсолютно съм съгласна за абсолюта и много се тази безкрайност. Това е това нулевото, което е. Ние винаги да реализираме себе си, когато
в един момент останем, значи сегашния момент, този момент е минал, мъртви сме за този момент, но в един момент се ражда нещо друго, което отключва друго такова събитие, което ни води към друга надграденост. Така ги разбирам. И аз така ги усещам, нали, този резон, който получих. Много благодаря за информацията. Може би малко така се изразих по-неразбираемо, но това ми дойде отвън. Не те разбра. Добре, мила, не те разбра съвсем. Но да. Всичките ангели и така нататък, всичко това сме ние. Хората, които казват, аз канализирам, примерно, не знам си кои там извънземни. Забравила съм им имената. Не ги гледам, такива канализатори. Това са тези, които казваш, че канализираш, не са те, ами това си ти. Ти си безкрайна. Да, именно. Точно с нашия човечки аспект. Ги наричаш на 7 of 9 или не знам какви ги на там тази магента, каква беше. Не ги гледам такива, защото сами... Да. Тях е шоу и има. Канализиране си има. Ти канализираш всичко де-факто. Но много от тях правят шоу и аз не ги гледам, защото това не ме води мене до пробуждане. А просто гледам шоу как някой си канализира някаква информация от някъде. Това не да. Те пробужда тебе. Пробуждани, това, което казвам, човешките неща, работа със съзнанието, излизане от парадигми, пречупването или задълбочаването на мисленето и влизането през парадокса, през порталите на парадоксите в абсолюта, чрез това е философия де-факто. Излизане в метаравнината и наблюдение отгоре, наблюдение на собствените си постъпки, мисли, чувства, най-емоционалното ти тяло, това, което давам от травматерапията в групата травма, да се саморегулираш. Когато, примерно, си ядосан и психолозите казват, бий по възглавници, казвала съм ви го, не бий по възглавници, травмата ти се задълбочава, така няма да се излекуваш, а се научи да влизаш в тялото си и да се саморегулираш. Да си управиш нервната система. Това са нещата, чрез които техниките, изобщо начините, чрез които се пробуждаш. Психология и философия. И така, милички. Да, благодаря. Благодаря. Еви? Да. Здравей. Здравей. Слушах през цялото време. Знаеш, че съм споделила много неща и тук наскоро ми се... така ми се отвориха някои неща, които много се задавах въпроса как всеки получава правилния начин на мислене, т.е. правилния път, по който трябва да мислиш. И всъщност, какво ми се случи предната вечер, т.е. предната сутрин, като се събудих, беше много рано, беше към 5-6 нещо такова. И просто в просъница, в момента, в който аз преди това бях се задала въпроса, добре, как всички получават верния отговор, как всички имат представата, че вървят по правилния път. И в същото време, сутринта, заспивам наново и просто като се затворих очите и ми се прояви един образ, който образът беше в сравнение на Бог. Защото аз нямам представа точно как изглежда. Сравнение на какво? На Бог. На нещо. Да. Като ангел, Бог, не знам, нещо подобно беше. Само лице, което беше с леко набола бяла брада. Да. Много така симпатичен мъж, не мога да го обясня, но млад се виждаше, не беше старец някакъв. Да. И просто само лицето му видях, погледна така, нали... Точно е така, ма погледна отгоре, но така благ, нали, поглед и изведнъж се обърна, в гръб го видях и в същото време изчезна образа на лицето и се виждаше само краката как пристъпват напред и аз вървя с него по пътеката. Да. И това, което бяха за секунди нещата, аз както го разказвам, седно съм го основала един час, но всичко това нещо ми беше точно показателно, че може би аз съм направила някакво, което мисля, което правя. В случай, може би беше доказателство, че така трябва да разчитам нещата. Ми, може и така да е, мило. То това, аз ви казвам, трябва да си вярваш на интуицията. На интуицията, да.
и да си влизаш в такива медитативни състояния, може и с отворени очи, важно да си в сегашният момент. Явно, може би тогава мисловната дейност не е била толкова силна и може би в това състояние, в което човек се пробужда след вечерта, нали, рано сутрин, възможно е да съм на някакво такова ниво, в което, нали, може човек да му се проявяват тези неща. Обикновено винаги тогава ми се проявяват. Така е в алфа вълните, да, които Джо Диспенса също обяснява. Така е, ми ето ми, може и така да е, но аз, примерно, тия два портала, които ги отворих, което написах видеото, които ми се отвориха пред очите затворените, нищо не ми казаха. Това бяха други места на някъде по планетата. Едното беше шосе на кръстовище, с зебра от всички страни. Другото беше тази библиотека, която ви казах. Нищо не ми каза. Това ми се отваря други пространства. А и другото, което беше за секунда, беше преди пак доста време. По същия начин, само леко проявление, един рафт, който имаше книги. Не ми аз така, на рафт с книги ми се появи и с вазичка, имаше една зелена вазичка. Да, при мен само рафт книги бяха, обаче така и не ги видях, как бяха тия книги. Просто видях рафта с книгите. Да, и това беше някакъв откъсъчен момент, като е така екран само и се видя това нещо. Да, ми от това не знам какво е тези, такова са, това са моменти, в които явно съзнанието ни спира да държи тези скрити механизми и се отварят такива портали. И ти по този начин, може би, точно както казах, ще стигнем до там да отваряме портали, където си искаме по света. И като си отворя портал на Малдивите, ще си отида да си влезна в морето да се изкъпя, след това ще си го отворя портала в къщи и ще се прибера, примерно. И да, така е. Да, много хубаво така е. Аз си ги мисля, че са тези портали. Без разход портала. Да. И така, други, ако имат някакви въпроси, или ти, ако имаш друг въпрос, ако ви е интересно, ме питайте. Ако не, можете, разбира се, да си излезнете, когато искате. Здравей, Жана съм. Здравей, Жане. Ами, тая библиотека, нали, за която съм споменава, преди години при мене се появи. Да. Даже и книгата видях. Да. Обаче, понеже когато любопитството на гони много, нали, дава, че точно това е Акаша. Където можеш да прочетеш за себе си. Не, при мен не беше Акаша. Това беше в една къща, нормална човешка къща, библиотека. Нищо, не е значение. Значи, на което съм и слушала, нали, да кажа, даже има и медитации, които дават. Точно влизаш в една стая голяма. Аз тогава изобщо не съм слушала за медитации, нали, тогава ми се появи и тая книга голямата. И викам, да, показах ти ми, ама аз не можах да видя нищо от нея. Беше отворена така на средата и то е, никой да не плаша, обаче А3, не А4. Голям тефтер си е. Това имаш предвид, А3, да, за размера. Да, ама и дебела, нали? Беше отворена някъде по средата, но не можах да видя, нали, какво пише. Да. По медитациите, които дават, нали, на Акаша, можеш да влезеш, да поискаш, нали, да прочетеш, ако ти се даде. Нали, като влезнеш в зала. Така че ако случайно влезеш пак, можеш да провериш. Ми ще проверя, Жанче. Не знам. Да. Аз, когато, ако го преживея пак, от тогава не ми се случи повече тези портали или каквито да е. Ако искаш, мога да потърся една от медитациите, ако ми попадне да ти я пусна, сам да си я прослушаш като като водене, нали, да си като знаеш. Техника, да. И може да ми я пуснеш, да, може да ми я пуснеш. Но близко е точно това, което казваш, но това е важно, нали, едно да задържим, нали, положението, а не да излизаме или да се очудим, защото аз съм имала много такива случаи, веднага включвам, нали,
да разбера, да питам и да такова ми развалям всичката работа и после се досам на мене си. Да. Към как мога да съм толкова дива, не изчаквам да ми се даде знаещата. Да. Аз ви казвам, че такива моменти, когато се докосваме до чрез портали, отваряне на портали или това влизане в ръкавите на съзнанието, в които му се отварят картини, съзнание, директно знание, това става, когато ако се научиме колкото се може по-често да сме присъствени, пълно присъствени, да сме в телата си. Когато отварям ръкави на съзнанието съм, в тялото си изпитвам любов. Аз знам, че аз съм абсолютната любов. Изпитвам любов и не го правя на сила, за да стигна до там, а ми се получава без да иска в такива моменти. Когато изпитвам любов и съм пълно присъствена. Тогава влизам в това съзнание и ми се случват тези интересни неща. Медитация. Въпреки, че като кажеш медитация, медитация да седна, аз още не съм направила новото поколение медитации, които искам да отворя съзнанието на всички, да могат да разширят така съзнанието си и да излезнат от кутиите на парадигмите, че да можеш да си лекуваш по този начин. Още не съм седнала, защото откакто съм на новата работа, съм наистина много заета и много уморена. Утре е тук почивен ден, затова си взех ден за семинар днес с вас да се срещнеме. Утре ще мога пак да се... Празник утре, дано не забравяме да ти честитим. Всички будители, живи и здраве. На всички будители. Всички сме будители. Да. И независимо кой. Всеки е будител. Имахме на няколко пъти така медитациите. Даже не се е случвало по трима човека, след ме биле групата. Да. Голям синхрон и изпълване с любовта. Да, да. Значи всички усетиха, което за мен беше много радостно. Браво. И правихме тая, която ти ни я даде с златно-бялата светлина с балона. Е, да, това от гръбовой, което аз ви описах. Да. От гръбовой да си сложиш в бяла сребърна сфера. Сребърна сфера. Да, точно. Числото, ако искаш и желанието точно, намалиш само... и да си положиш в главата. Не, само това балона, където изпълваме с... Това и отдаване на любовта. Да, това, да, което правихме заедно, да, преди. Да, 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 после да. Ние го работихме доста време. Чудесно. Групата. Браво, браво. Много. Да, тук имаме малко прекъсване и ще видим кога ще почнем пак да работим. Но наистина беше много хубаво. Чудесно, браво, браво. Съм се споделяла и за това викам да ти кажа. Аз в тази златна сфера в сърцето си събирам болестта от хората. Болестта, мъката, болестта, мъката, болестта, мъката. Завъртам сферата в сърцето си, в съзнанието си. Завъртам я и превръщам всичките тези болести в здраве, така да се каже. И излъчвам след това здраве пак обратно към хората. И така тази медитация лекува с тебе, не само всички хора, за които си мислиш или които са до тебе, лекувай теб самият. Да. Защото всички хора си и ти. То тук пак се връща обратно към теб всичко. И така, милички. Еви? Да. Оля, искам да те питам от всичко, което тук слушаме сега, че то много въпроси, ама на нашия език трудно да ги задам. Разширяването на съзнанието на абсолюта само в дуалните светове ли се случва? Ами чакай сега, въпросът ти е поставен... Съзнанието на абсолюта, то не се разширява. То си е разширено. Е смисъл, нали? То е безкрайен. И да, да. И във всеки един момент го разширяваме с това, което се случва в някоя част на това. Се разширява, значи има край.
Щом се разширява, значи има край. Не, ако спре да се разширява. Ако спре да се разширява съзнанието на абсолюто, значи има край. А за да е безкрайно, то трябва непрекъснато да се разширява. Еми да, това казах. И аз това питам. Разширяването на съзнанието на абсолюта само в дуалните светове ли се случва? А, дали е само при нас или и то се разширява? Еми, това ли ти е въпроса? Да, в дуален свят, където имаш избори, където има его, което еми, прави... Еми тук, където сме, да. В не, това може дуал... да има и други светове, които да, сега, да си халицим. Няма други светове, бе, хора. Няма други светове. Дуален друг свят няма ли, освен... Ами аз мога да си халюцинирам някакъв паралел на друга вселена. Ами изхалюцинирай си го, ако си го изхалюцинираш, го има. Всичко, което си изхалюцинираш, съществува. Е, да, но то е някъде на друго място. Не е тук сега в... На, под, нали, тука сега, дуално. Щом тук сега го халюцинираш, то няма нищо, което да не е тук и сега, мила. Няма, няма, няма. И това дуално съзнание, когато тоест, се разширява... Тоест, моето съзнание може да, да халюцинира само в една посока, така ли да се изразя? Не, не съм се... Това нещо не съм го казала, да халюцинираш в една посока. Може да халюцинираш във всякакви посоки. Не мога ли да съм в момента на много места? Примерно тук, в нашата... Това обясних. Ти си в момента на всички места. Да, това обясних накрая. Ти си аз. Ти си в мен. Само, че съзнанието, което създава мен, ти... създаваш себе си в моя образ, има специални скрити механизми да не ти позволява да виждаш света от моите очи, а само от твоите. Да, да, това го разбирам тук в дуалния свят. Това се случва тук в нашия дуалния свят. Аз халюцинирам възможности, ситуации, хора, такива каквито на мен, за да си изпълня един вид там задачи, цели или така нататък, душата ми и моето, си халюцинира това, което му трябва. Да, и какъв ти е въпросът? В същото време, част от моето съзнание може ли да е в друг паралелен, дуален свят? Това ми е въпрос. Друг паралелен, дуален свят? Добре, ще ами го кажа така. Не разбирам изобщо. Паралелните светове са тука. Добре, аз съм съзнание в абсолют. Да. В което има всичко, има безусловна любов и решавам, че искам да разширя общо, още. Всичко, каквото... И се насочвам тук, към някакъв дуален свят. И си халюцинирам, да кажем, за да дойда тук, трябва да имам някаква цел. Трябва, примерно, ако не съм изпитала, че съм убиец, какво е състоянието това да почувстваш, че убиваш, значи идвам с тая цел. Да. И се калифинирам, нали, нещата, които ще са ми необходими, за да почувствам това. Това точно искам да попитам. Аз като частица от абсолюта, за да разширя съзнанието си, трябва да си избера дуален свят. Извън дуалните светове, разширяване на съзнанието възможно ли? Извън дуалните светове? Да, в които има избор. В нашия свят... А то няма извън, Поли, не ти разбирам въпроса. Няма извън дуалния свят. Дуалния свят е в абсолюта. Той е част от абсолюта. Да, какъв свят искаш да си халюцинираш? Обясни ми, обясни ми практически. Където... Какъв свят искаш да си халюцинираш? Защото не те разбирам. Любов, може би ако... Аз не мога да разбера понятието, или не че не го разбирам, не го... Безусловна любов. Значи, ако безусловната любов, какво можеш да разшириш там просто? Тя е безусловна. Ами да. Да, какво? Ами как ще я разшириш, примерно? Ти като в съзнанието на това, което е безусловната любов, за да се... Как да кажа, да нарасне... Защо трябва да я разширяваш безусловната любов? Ами защото всичко расте, не знам. Защото ако нещо стане постоянно, като...
дори като съзнание, то спира да се развива. Сега ще ти кажа, примерно, на този въпрос, преди да съм си забрави мисълта, да. За това те прекъсвам. За да разшириш безусловната любов, създаваш, както казах вече в семинара, още образи свои на убиец, на изнасилвач, на такъв и онакъв и онакъв, за да ги изпиташ тези неща, за да видиш какво е. Защото ти си безкрайност. В тебе съществува всичко. Думата всичко е грешна, но в теб съществува всичко и това, което не можеш и да си помислиш за него. Просто как се разширява безусловната любов? Безусловната любов е състояние. Това е парадокса на безкрая. Това е парадокса на абсолюта. Трябва да направя, може би, тема, семинар, само на тази тема, за да излезнем в мета равнина, за да видим разширява ли се безусловната любов. Какво ти казваш, какво е безусловна любов? Любовта, която обича всичко. А да, това разбирам, но как се разширява, ми е интересно. Всичко как защо се защо искаш да я разширяваш? Защото едно нещо, което е безкрайно, то се разширява непрекъснато. Просто няма как да има край то. И затова ми е интересно. Ама ето тук е парадокса. То е безкрайно и затова не може да се разширява. То е толкова безкрайно, че ти не можеш да кажеш, ми то е безкрайно, дай да разширим безкрайно. Къде ще го разшириш? Зад него няма нищо. И то не е зад него, то е с... Ние го разширяваме с всичко това, което като то не... опитно... Добре, но може би думата разширяване е грешно. Защото така, то променя да. Структурите си, то не се разширява. Да. Както казват аз учените... Как е трудно на български. Както казват учените, хаоса се намалява. Така го казват учени. Дали се намалява? Не съм стигнала да видя хаоса как се намалява. Но това казват и учените, изследващи съзнанието си. Ентропията се намалява чрез тези опитности. Съзнанието не се разширява. Това, че се разширява съзнание, са мои пак термини. Променят се структурите. А ентропията се намалява, което значи хаоса се намалява. Затова това разширява, на къде се разширява. След като нещо е безкрайно, това ви казах, че е много трудно за нашето съзнание да си представиш, че нещо е безкрайно, няма на къде да се разширява. То, както казах, може да си променя структурата, да намалява хаоса. До там не съм стигнала да знам точно как и защо се намалява хаоса. Това ще стигнем и до там, сигурно. Не знам след колко години. Но за разширение при нещо безкрайно не може да се говори. Изобщо не вярвам и знам, че са глупости това, което учените казват. Биг Бенг и Вселената се разширява постоянно. Нищо не се разширява. Тая Вселена, казал съм, това е халюцинация. Това не съществува изобщо. Аз под разширяване имам предвид моята опитност в... Ето сега, решила съм тук да дойда с някаква цел. След това... Душата ми ще пожелае, дали тук, дали в някаква друга там вселена ще си пожелая да си нещо да изпитам, което път тук, точно в този свят, няма как да си го халюцинирам. Да. Ще отида там. Точно това имам предвид под, като казвам, тия отделните, не мога да ги нарека животи, по-скоро точно халюцинации на тази частица, която съм и пребиваванията ми в хаоса на абсолюта, както да кажа, нали, в различните там... Образи. Образи, да. Това имам предвид. А не, че да, някак си тая безматерия се разширява неограничено, набъбва. Не, нямам това предвид. Да, аз така си го представих, че се увеличава, като след Биг Бенга се разширява вселена. Да, аз тая няма много, не знам даже. Такива неща... Това е за тази ентропия, за която говорят и Том Кембъл, и други физици, и хората, изследващи съзнанието, че по този начин твърдят те, че намаляваме хаоса, като се учиме. Ти учиш се да обичаш. Ние всъщност сме се създаваме се, за да се научим какво е любов. За да можеш да се научиш в това човешко тяло
да обичаш всичко и всички, да разбираш всичко и всички. И това се получава също в процеса на пробуждане. Започваш да разбираш, така си развиваш съзнанието, вижда се, може да се сравниш по спиралната динамика, когато влезнеш вече във втората част, жълтото и тюркиза, там си вече способен като мъдрец да обичаш всеки, да разбираш всеки. Така се прощава, когато се научиш да разбираш хората. Кой човек може да прощава? Човек с високо съзнание. Може да прощиш на всички всичко, независимо какво са направили. Защото си с високо съзнание. Това е едно от най-хубавите неща също в процеса на пробуждане. Затова ставаш по-благ, по-спокоен. Затова мъдреците, които знаем или поне сме чели за тях, са над нещата. Затова Исус, какъв е Исус? И такъв е Исус. С толкова високо съзнание, поне е така описан, с толкова високо съзнание, че той обичал абсолютно и собствените си убийци, които са го ковали на кръста. Той ги е разбирал. И е знаел, че те не знаят какво правят, защото са непробудени. И пак ще кажа, Исус е наша халюцинация. Но е нещо прекрасно, което ни води. Което ни учи. Учи ни, ето сега, както ви го споменавам аз, учи ни да сме добри и да видим правия път. Той ти показва правия път. Тази, дори да е само халюцинация за него, тази цялата история. Въпреки това, тя е тук, за да ни покаже правия път. И така, милички. Еви? Да, Мил. Кой? Аз съм. Аз съм Мариана. Марианче, успя ли, маца, мила? Маца. Я ми кажи, разнищвали ли сме темата за регресия? Не си спомням. Ами не, на семинари не сме, защото какво е регресията? То пак са халюцинации. Ти всичките животи, за които си спомняш в регресия, ти си живял всички животи. Да. Те всички животи, да, за които можеш да си спомниш, са и твоя живот. Така. Смисъл, затова аз не се занимавам с такива неща и с регресия, защото това е пак разделение от истината. Регресията пак са, аз както им казвам, начини за забавление, тъй да се каже. Дай да те върна в еди кой си живот и си представиш, си го представиш, да, това е твой живот. Първо, че не е минал, той е в момента. Това е пак докосване до истинската ти същност, да се видиш в някой друг живот. Но където и да се видиш, в който и да живот да се видиш в регресия, то пак е халюцинация. Не искам да ви отнемам, как да ви кажа, тези забавления. Аз също се занимавах с гледане на карти, с канализиране и с такива неща. Не, ще ти кажа сега. Да. Направих си една регресия, защото на времето си дъвчах ногтите. Ма много. Почна ли да гледам филм и като започна, братко, вече живците са, обаче аз така. Даже ги поглеждам да видя дали съм ги оформила. И продължавам до болка. До болка и продължавам и това е всяка вечер, като има да гледам филм. Да. Накратко първата регресия излезе, че на времето сме, значи в предишен живот, айди, по-преди, не сега. Да. Сме имали коне и са искали да ги откраднат и аз се чувствам виновна. И за това ми е наказанието да се гриза ногтите. Оправих ми нещата, видях се вече усмихната, щастлива, казах заповед, дадах заповед, защото аз съм била много богата, много добра, много красива, една на майка и на баща, нали, нямам братя и сестри. Издавам заповедта, връщам се, сядам, баща ми седнал, ама един дембел, ти казвам, сиднош кембе така, златни пръстени, но така, тук злато много. И му казвам, че съм издала заповед да се гледат конете, всичко. Виждам го да се усмихва. Аз се усмихвам и спирам да си греза ногтите. Той е първия път.
Да. Интересно, втория път исках да видя каква ми е мисията, защото аз не мога да разбера на къде да се насоча. Много идеи, много... И всичко е в пътя на лечение. Да помагам на хората. Да, какво да. Видях във втората регресия? Влязах в една огромна, огромна, огромна библиотека. Да. Нали, казвам ти го най-накрая, понеже 2 часа беше регресията. Да, нямаме време за това. Да. И в тази библиотека, толкова много рафтови, имаш и, как се казва на български, такива неща, папка. Папка, да. Папки. То не е точно папка, книги. Книги, но аз ги виждам във вид на папки, дебели папки. Значи огромни, говорят и на А4. Такива огромни. Да. И върви обаче то много. Редове, нагоре, надолу, насякъде. Да. И аз си търся моята папка. Да. И я намирам. Червена, с златен лотос. На средата огромен златен лотос, защото папката е по-голяма отвътре от хартиите, нали, където. Да. С 2 дупки и вързано, нали, има едни такива вързанки, как да ти кажа, във вид на синжирче и така вързано. Да. И това нещо, тези 2 дупки са вързани с тази златна вързанка. И това е за златно. Да. И отварям вътре книгата, много листи, но не можах да прочита какво пише. Но видях огромна червена папка, дебела. Това беше книгата с лотос златен отпред. Еми, не знам, Мацо. Това са... Ще го разнищя. Ми да, трябва да се върнеш. Да, ще се върна. Но това е, ти си отработила за ногтите травма. Травмата е също срам и вина. Казвала съм и в групата за травма. Травмата е срам и вина. И това нещо си го отработила чрез този вид връщане в... Да, регресия, дет. Да, представянето на тези неща и даването на заповед. Подсъзнанието работи също и така нататък. И интересно, че не исках да се връщам тогава в първия случай. Не исках да се връщам. Защото де-факто аз съм в... Значи лежа, в съзнание съм, но мен ме няма. Аз съм излязла. Само тялото ми е там. Да, знам. И тя ми вика, връщай се, ама не искам да се връщам. Такова спокойствие, такава красота. И аз съм толкова добра и всички са толкова добри. И викам, не, викам, не искам. И тя, как виката и няма да искаш? Я ела, вика, тук връщай. Да, но видях папката, видях тази книга и видях тази огромна библиотека, значи сигурно 10 етажа, а пък дължина, широчина, сигурно колкото един град. Нещо огромно. Огромно, да. Много интересно. Много интересно е така да поговорим някой път за ета с регресия. Много ми е интересно да ти кажа. Да. За Марианчето, лотоса го дават, нали, точно коронната чакра, хилядоличния лотос, нали, голямото цвете, което е горе на короната. Да. Точно там е колоната, светлината, така че то си работете е в нея. Работете със себе си. Работете със себе си. Това е. Да. И, нали, дали ще е регресия, каквото ще и да е, се работете със себе си, със съзнанието си. Това, нали, да мога да стигнем точно за тая безусловна любов, която ти го говориш, нали, да можем да обичаме всичко и всеки. И точно от тая спиралната динамика, защото, нали, всеки на своето развитие, което е достигнал. Да. Не е лесно изобщо. На мен ми се случи веднъж, нали, не мога да кажа, че... Но пътувахме. Да. Имаше по пътя момичета, които работят. Да. Един колега се изказа така малко вулгарно. И аз седях до него и му зададах въпроса,
Можеш ли викам да си представиш ти да си на нейно место, като не знаеш дали го прави по желание или под натиска на някой? Да, да. И отговор не получих, но в този момент аз наистина все едно... Как да го обясня? Изпитах... Разбиране. Да, разбиране, че то не е нейно желание. Нали, има някой, които те вече дават по телевизора час с разговори с такива, но не всичките са по собствено желание, нали, за лесни пари. Повечето са принудени. Принудени, разбира се. Точно. Милички, дайте време и на другите, защото не може да стоим 3-4 часа. Благодаря. Благодаря и ще чакаме новите медитации, Еви. Да, трябва да седна сега да ги правя. Благодаря и аз. Питайте другите, ако искате. Да. Само един въпрос във връзка с разширяване на съзнанието. Да. Гръбовой. Какъв е механизма, по който чрез тези числа се стига до това разширяване? Имаш ли идея как точно определени числа стигат до точно определен физически, психически проблем и до разширяването на съзнанието изобщо? Имам идея. В този семинар не искам да говоря за това. Имам идея и идеята ми не идва от Гръбовой. Използвам от числата също. Идеята е, че всъщност съзнанието ни е това, което променя тялото, променя здравето и подсъзнанието също. То подсъзнанието и съзнанието ни, то пак са две неща, които са в едно. Но не искам сега да говоря тук за числата на Гръбовой. Ще направим, може би, семинар от групата Числата на Гръбовой само за това. Гръбовой си има учение, което също се основава, до известна степен се прикриват с моето, са до известна степен еднакви. Той говори също за безсмъртие, представя си ги нещата по по-друг начин, обаче, че може да възкреси вече мъртво тяло. Това се е случвало не на Гръбовой, ми на мъртви хора, които са възкръснали по други причини, които са свързани пак с Абсолюта, с Висшето ни аз. Учението на Гръбовой не съм го чела от началото до края. Той има много, много информация по него. Знам обаче за какво става въпрос. И понеже е близко до значение с това, което аз знам за Абсолюта, използвам неговото учение, неговите методи и съм написала в групата даже, че не го спазвам, неговото учение точно. Неговото учение също учи на присъственост, на медитация, на отключване на подсъзнанието и така нататък. Много е интересно и ако искате да го знаете, купете си книгите на руски, на немски, на каквито езици знаете и си ги прочетете. По принцип, съзнанието, което си, е Абсолюта, е Бог, който създава всичко. Дори и числата, разбира се. Числата пак са създадени от хората. Добре, значи това е по-дълбока тема. Трябва да се намери от учението на Гръбовой със съзнанието. Тази връзка трябва да я търся, да мисля, да чета, да видя къде неговото учение се препокрива или покрива Абсолюта. Примерно, това е един от философските проблеми, който трябва да реша, за да мога да отговоря на такива въпроси и да направя, примерно, един семинар, в който да си говорим за тези неща. Добре, добре. Благодаря. Моля. Ако има още хора, които искат да задават въпроси, кажете, милички, ако не, ще затваряме. Еви, аз искам да ти благодаря. Беше страшно интересно.
Тонка, мерси, Тони. Отивам да си видя бабата, че тя ми спи, аз съм на работа. Ти си на работа? На работа съм, но бабата спи. Тонинка. И аз имах... Цунка я по челцето, бабинката. Добре. Не забрави, че тя си ти. Тя си ти. Добре, благодаря много. Беше много интересно. Лека вечер на всички. Да, мило, Тонинка. Лек ден и на тебе в Америка. Чао. Благодаря. Чао. Чао. И така, милички, ако имате въпроси, казвайте, ако не, така ще приключа семинара. Ако имате въпроси, след това ми ги задавайте в групата. Видеото ще го публикувам за членовете на канала в комюнитито и в Patreon, където има много други семинари мои. Не знам колко са вече и как се казват, не си ги... Приятна вечер! Мерси, приятна вечер и на вас! Приятна благодаря. Следваща седмица! Да! Добро, милички! Айди, чао! Лека вечер на всички и благодаря много! И много целувки! Марианка, ще мисля за тебе на 8-ми! Е, да! Смей си! Знам! В 11 часа те чакам на линия! Да! Добре, слънце! Чао, чао, лека вечер, чао. Чао, Силвенце, чао. Казвам ви чао. И чао, ще затварям, милички. Приятна седмица ви пожелавам. И успехи. Чао, чао, чао и на вас. Мерси, да. Ще затварям. Чао.